Един вторник в трети курс медицина. Добро утро, хора, сутринта започва рано и се отправям за упражнения по хирургия, което е много сложен начин да се каже, че в момента си говорим за антисептика, превръзки и т.н. Така че се отправям към шкафчето ми, защото трябва да се преоблечем и преведем във вид. И се отправям към горния етаж, където сме в отделението по кардиохирургия и по пропедевтика на вътрешните болести и по хирургия се паднахме в такова отделение, което е интересно. Има всеки път какво да се види, нещо различно да се чуе. Днес говорихме теоретично малко за статус, после видяхме нещо практично. Миналата седмица пък имахме възможност даже да гледаме операция, което беше много интересно, но не правихме нищо друго, освен да подпираме стената. Но за сега толкова. След това се отправих към упражнението по медицинска генетика и понеже се получи голяма дупка от 1 час, която по принцип няма по програма, но така се случи днес, седнах пред залата, за да се напиша темите по патофизиология. Всяка седмица трябва да предаваме около 6 до 8 теми. Та седнах набързо и написах 3 теми и половина. Гледам всяка тема да е около 2 страници, така че сумарно 6-7 страници писания направих на бързичко. Ето как изглеждат. Навън времето е студено и влажно, така че не ме блазни, че не съм навън. След това си започна упражнението по генетика, малко теория и после малко практика. Днес гледахме нещо интересно, което беше фактически извличане на ДНК от ягода, хора. Да, това беше нещо различно. Мисля, че сме го правили във втори курс по биохимия с банан, ако си спомням правилно, но днес беше с ягода, ето го и самото ДНК. И се прави с продукти от вкъщи. След това пак имахме дупка и си завърших всичките теми, така че общо написах около 14 страници за 7 теми и съм готов. След обедът продължи с упражнения по патология, където коментирахме 4 некротични тъкани и след това имахме патофизиология, но забравих да снимам, там представяхме презентация. Така че се прибирам, вече е по-късничко, хапвам и трябваше веднага да се захвана с задачата за утре, която беше презентация по клинична лаборатория. Тази седмица е мой ред и моята тема беше вода и електролити. Направих няколко слайда, подготвих си речта и също така вкарах няколко интерактивни въпроса към публиката. Гледам всяка моя презентация да има нещо, така че да кара хората да не заспят и тези картончета раздадох на другия ден на тях, така че да казват да или не, когато ги питат.